видеоклип, дай. Да снимаш? Спускай се, бе! Ума, чакай. Куд се прибиш. Чакай, момченце. Аз го направя. Снимай. Снимай него. Кожа. Прати го в YouTube. Да, точно това ще го пращаме в YouTube. Лапни, да разсееш малко да ти мине. YouTube мълчаш. Снимай. Обичам България. Западни. Любов, гледай, да снимай. Вижте! Чакай, Любов, да снимай това. Гледай, че. Любов. Чакай. Любов. Гледай. Доскейте е много яко е, хора, вижте. Доскейте е много яко. Как ще го пия? Точно за опиван. Прибиван. Ляпай го. Какво ти искаш? Колкото дребен доски не може да чуш. Чакай, бе, ни буташ мизанци и ще се запи. Ето, тук май ще има някой велосипедист, който ще се прибива. Да, Прибиване! Гледайте прибиването! Най-готиното прибиване е са. Велосипедиста ще падне като... Него не може да те чуе. Чакайте! Милена Паиса в кадър сме! Не ти сни спирачката, бе. Не ти сни спирачката, бе, омники. Аре, дръж. Не ти сни спирачка. Дръж спирачка. Знаеш ли какво? И сега качен с фаток. Чакай, ти спомня, бе. Той ще пада. Ама чар. Ето ми истински клипче. Хората ще гледат! Това беше най-якото прибиване! Най-яките са... Това е Милен, водещият на шоуто! Шоуто! Прибий се за секунда! Снимай! А нашия журналист Люба! Сега някой велосипедист може да се разцепе главата! Ова! Къспей! Главата! Била пуска за това дребия! Люба, обръщай! Любо, върняй, Любо! Чакай малко! Любо! Преси камерата към мен! Явно някой ще се прибива, а? Обичам България! Любо, ела да снимай тук, Любо! Любо, ела! Снимай! Дай новия. Любо, да сними ма мене! Люба, гледай. Момче! Аз не съм се снимала. Виж, Люба, снимаш. Люба, е тук. Снимай. Мите, мразни! Виж, Люба. Кажи довидения! Люба, Дай! снимай. Дай! Люба. Кадър сме. Заснемам всички. Да. Докато не спрат триковете, няма да спрем кадър. Yeah!
Да. Всички! Елате на новата рампа! Откада? От 3 биса за секунда. Водещия. Да видим какво ще стане в прибийте за секунда. Ще разберем. Да видим какво ще стане в прибийте за секунда. Ще разберем след следващия видеоклип.